Идам. Качвам се, чакай, мишката. Тук някакви фортици прави. Чакай, Пешо, гаси. Гаси. Абе, си тук твоя. Чакай, вишка. Ей, докъде ме преспат? Снимай го това моторетката, ето така. Снимаме. Чай ще тръгна на Дръжте я. Ще го гадно тук. Тук минавали ли сме? Не, Минавали ли сме? не сме. Вие може сте минавали. Това ги пеше отзад куфара. Пешо как падна от мотора, бе. А? Наравното е там. Но ще падне, бе. Не, това. Да го свалиш на ръка. Такова мичка, ластици са. Там има два сини има. Да не ги изгубиме. Че падето смех после. Какви снимки ви правим. Ма не, вижте тластиците. Аз свалих ти. Сним го, бе. Мишка, ще го пуснеш като баща ти. Стига, спирай. Спирай.